По интернет пространството се пише, че си готов да подпишеш с ЦСКА или с Вихрен Сандански. Вярно ли е това или са просто спекулации? Аз мога да отговоря така на този първи въпрос. Значи, повече неща са спекулации. Съвсем нормално интернет е за това, за да се пишат различни статии. Кои са вярни, кои не са вярни. Всеки сам преценява за него, като ги чете. След двубоя на Вихрен, който изигра срещу Пирин Гоце Делчев, още повече се засилиха, че предпочиташ българският футбол пред чужбина. Има ли нещо вярно или... Точно за мен мога да се каже, че е коренно различното. Аз почти не съм играл в България никога. Вече 11 години съм в чужбина, надали има друг българин толкова време в чужбина. И като цяло съм видял доста неща от футбола, за което разбира се съм доволен и през кариерата до момента винаги съм имал предпочитание да играя в чужбина, така че това, че в момента съм си в България и в Сандански е до някъде плюс за мен, че мога да се подготвям тук на местно ниво. От друга страна, лек минус, че леко закъснявам с подготовката с по-сериозен отбор, но най-близко бъдеще и това ще стане. Как мина контузията? Преодоля ли я вече? Готов ли си за големите двубои? За някой голям отбор, който... Контузията, като всяка една контузия за един футболист е тежка. За мен проблема беше, че през последните 2 години имах този проблем и време беше вече да се реша на операция, която мина успешно. Аз се чувствам доста добре през последните 1-2 месеца, тренирам съвсем нормално и вече всичко е отминало. Това, че имах проблеми и че не може да се представям на 100% и да показвам това, което по принцип умея през последните 2 години е факт на контузията, за която всички мои близки знаеха и знаеха, че повече време се подготвях на инжекции и подобни медикаменти, за да мога да изкарам сезона в Карлсруе до край и след това в Корея, след трансфера, там нещата също не се получиха заради крака, но в момента всичко вече е отминало и гледам само напред. Може ли да се каже, че след операцията ще се върнеш отново в топ ниво и ще бъдеш топ реализатор в който и да е първенство? Това зависи единствено от мен и от отбора, който ще подпише с мен договор. Аз със сигурност съм готов да се вървам на това ниво, на което съм играл. И защо да не, след като нямам проблеми в момента, най-важно за мен е, че не чувствам никакъв проблем с крака и нищо не ме спира. Аз имам 2 крака, имам глава, така че надали никой може да ме спре да игра така, както аз искам. В момента имаш отправени оферти от отбори от чужбина? Въпрос, на който сигурно не знам, не е нужно да отговарям. Със сигурност имам оферти и всеки само мога да прецени дали тези оферти са сериозни или не. За мен лично някои от офертите бяха сериозни, аз не ги предпочетах заради това, че исках да изчакам още малко и да предпочита нещо по-добро. Има и оферти от по-слаби отбори, за което аз не се срамувам да кажа. Смисъл, приемам съм сега една оферта, така съм научен. Имам уважение към всеки един отбор и за мен не е никакъв проблем. Това, че аз знам моето ниво къде и знам аз какъв футбол мога да играя, затова изчаквам още малко да видим как ще се развият нещата до край. Мислиш ли и напред в кариерата да се завърнеш в България? Със сигурност и това ще стане. Рано или късно, най-вероятно и това ще се получи. Вече съм 30 години, но за момента не гледам толкова сериозно на нещата да се завърна в България. Някакъв крайен вариант никога не мога да кажа не. Винаги има някакъв вариант, в който може да се завърне човек в България. Защо да не? Аз съм играл през цялата кариера почти в чужбина. Знам, че всички футболисти, които са чужденци, накрая се завършат винаги да играят в своите държави за най-силните отбори, така че това е съвсем нормално в футбола. Нещо да кажеш за националният отбор и предстоящите квалификации? За национален отбор какво кажа? Национален отбор си е там, където е това, което е представител на футболистите. Това е нивото на националния отбор. Значи, всеки сам е преценил, всеки от хората, който е гледал национален отбор, може да прецени на какво ниво е националния отбор и как играе. Аз лично си имам мое мнение и знам, че няма как да се очакват някакви голями чудеса, като последният футболист, сигурно, който е играл в Бундеслигата, бях аз преди 4-5 години. И да не говоря за Англия, Франция и Испания, че и там няма почти никакви футболисти. Така че съвсем нормално да сме на това ниво, на което сме. Благодаря ти много за интервюто. Пожелаваме ти успех и оферти от топ отбори. Живи и здрави!